За тебе, Мите! Мите, махни на Митчето! Той много обича горите, зато и все едно и пренася. Айде! Късай! Кажи здрасти на Митчето, за Митче. Айде да играем. Айде! Късай! Аре, Наро, не може да фани съпчите! А сега! Нищо. Я и си как го играй. Ти доброжанско печено сега. Ха! Ха! Бегайте! То слоган за агни да еба, мама, ни наренци. Хайде сега поздравим Митчето. Хайде, Мите! България!